No soy otro mercenario del régimen como Sabina, compadreando con Israel mientras a Palestina asesinan. La avaricia y la vanidad los pudren, por eso no condenaron la brutalidad del 1 de octubre. Nunca pensé que el rap tan bajo caería, como Arcano haciendo un anuncio para la policía. El ministro fascista Zoido lo felicitaba, mientras nos condenaban por rapear y él no hacía nada. Tienes libertad para lavar esta cárcel, irán a por ti si cuentas lo que hacen. Tienes libertad para repetir sus mentiras, para hablar bien de políticas genocidas. Si eres un fascista no irás al tuyo. Los jueces y fiscales protegen a los suyos. Nos ponen las esposas. ¿Dónde está la cárcel? Sea nuestro destino. Oprimidos con el dinero de nuestros impuestos. Me detuvieron porque escupiendo realidad molesto. Y ahora le toca a mi compañero musical. Pueden partir nuestras bocas, mas jamás las van a cerrar. La derecha con libertad para ser homófoba y racista. Defender pedófilos, reírse de países que conquistan. Homenajear a Frank con sus canales de TV. Encima hemos de aguantar que su tribunal nos juzgue. Criminales millonarios durmiendo en sábanas de seda. Marquen un sucio calabozo como si fuera de Al Qaeda. Una organización creada por la CIA para combatir al comunismo, por si no lo sabías. Mientras la paz no ampara nada. Днес, 9 януари, е обявен за Международен ден на солидарност с Пабло Хасел и с група Юрум. Те са пример за това как принципите могат и трябва да бъдат устоявани, дори с цената на това да загубиш свободата си за определен момент. Но ние за това сме тук днес да изразим солидарност с тях. Sin ningún respeto los malnacidos, llevándose cosas de su padre fallecido. Nos quieren obligar a llorar si la acaricia en la nuca. Той има текстове против испанската монархия, против фашизма и за твитове. Официалният аргумент, с който е вкаран в затвора, е за публикация в интернет и текстове на негови песни. Тоест 21 век, широко прокламираната ни демокрация, свобода на мнение и така нататък, се оказва, че не покрива всички възможни мнения, нещо, което е близко до акъла и ясно за нас. И Пабло Хасел в Испания се оказа, че попада извън рамките на свободата на словото и демокрацията и затова попадна в затвора. No es en Cuba donde te detienen por escribir o leer. Ellos en hoteles de lujo en Miami haciendo la pena. A mí me robaron libretas, hasta fotos con mis exparejas. Un fiscal de derechas pedirá años entre rejas. El tiempo será vendetta, si en una celda no se... От група Юрум 4 човека са в затвора към момента. Това е група на повече от 30 години, която има дълга история на борба на културния фронт против негативните тенденции в Турция. Турция е една страна с много репресии против прогресивните дейци на изкуството и един от най-ярките примери в това отношение е група Юрум, която изразява борбата на трудовите хора за един по-добър свят чрез средствата на музиката. Днеска сме се събрали за да подкрепим творците, които са жертва на империализма. Навсякъде се пропагандира широко свободата на словото, но явно тази свобода важи само когато се показва порнографско съдържание, когато масите се развращават, когато се разпространява сред народа пропаганда за война и за удобни на империализма цели. А когато някои творци пеят за народа, за неговите каузи, тогава те стават неудобни и има необходимост системата, в която живеем, да унищожи тази свобода на словото, като потиска творците, като потиска независимото и свободно творчество. Затова днес ние сме тук, за да подкрепим независимото и свободно творчество, което е в името и в интерес на народа, а не в интерес на експлоатацията, на унищожаването, унижаването на човешкото достоинство, на обезправяването на масите
С една дума, ние сме в интерес на творчеството, което е срещу империализма и за човек, а не творчеството, което отчуждава човек от неговата собствена същност. Свобода за Павел Хасел, свобода за група Юло. Събрали сме се, защото творците на народа, творците, които се борят за правата на всички трудещи се хора по света, са под постоянен обстрел от империализма. И тези хора трябва да бъдат подкрепени. Ние сме днес над техния глас, докато те лежат в затворите. Свобода за групи Рум, свобода за Павел Хасел и за всички творци.